Зоналният съвет на Българския футболен съюз Велико Търново отложи две срещи от предстоящия втори кръг на първенството по футбол в Северо-Западната трета лига, тъй като установиха положителна проба за COVID на играч от Етър 2 Велико Търново, под карантина е поставен целият тим. Затова и спортно-техническата комисия излезе с решение да бъде отложен матчът между отборите на Общински футболен клуб Трявна и футболен клуб Етър 2 Велико Търново. Все още не е ясно кога ще бъдат насрочени новите дати за провеждането на срещата. А поради извършване на вършителни ремонтни дейности по сградата и терена на градския стадион в град Лом се отлагат и срещата на Новака в трета лига, футболен клуб Левски 2020 Лом и Общински футболен клуб Локомотив Мездра.